Здравейте от мен, Деси Щебетовска. Сега ще ви покажа как да администрирате накратко вашият WordPress сайт. Намираме се в основният административен панел. Както виждате тук в ляво имате едно меню с много подменюта. И в момента сме в администрацията на един уебсайт, по който ще се разходим и ще разгледаме за какво става въпрос. Най-напред да кажем, че както виждате в момента всичко е на английски. Ако на вас ви е по-лесно, бихте могли да промените това нещо в настройки. Ето тук Settings. Когато дойдете в... Ето тук. Може просто да изберете сайтът ви да бъде на български, без да пипате другите неща и да му кажете Save. Да запомни промените. И както виждате, менюто автоматично стана на български. И вече на вас, ако така ви е по-удобно, можете по този начин да се оправите по-лесно. И така имаме, нека да се разходим накратко и да разгледаме табло. На таблото основно се показват някои основни състояния за вашият уебсайт. Ако има обновления, те се показват тук. Както виждате, има опция за обновяване. Не ви съветвам сами да правите обновяване на вашия WordPress сайт. Нека това го прави вашият администратор, тъй като той е наясно с настройките и с неща, които биха могли да изчезнат, ако не са запазени или ако не се ползва дъщерна тема и така нататък. Няма да навлизам в подробности. И така, най-важното, което може би вие като хора, които собственици на уебсайтове, създадени с софтуер WordPress, е добре да знаете, че можете да правите вашите публикации, можете да създавате страници, абсолютно всичко може да правите, разбира се, ако вашият уеб-девелопър ви е предоставил достъпите до пълните функционалности на вашия сайт, т.е. имате достъп до всички менюта. Не е хубаво да се разхождате и да пипате там, където не разбирате, в смисъл такъв. Има места, на които може да се случат да повредите сайта, да го щупите. Така че правете това, което знаете. И така, страниците, както виждате, ето ги тук. Когато цъкнете тук на страници, се показват абсолютно всички създадени страници. Страниците могат да бъдат, както виждате, ето тук може да са чернова, може да се запомнят като чернова, може да са най-различни страници, които да редактирате, да преглеждате и да добавяте към менютата ви и да са достъпни във вашия сайт за вашите потребители. Трябва да изберете начална страница, коя да ви е, тук в случая е тази. И така нататък. Страниците се създават бързо и лесно. Въпросът е, че трябва да сте наясно как да ги навигирате. Нека видим, например, страницата Контакти. Когато цъкнете върху самата страничка, тя ще се визуализира. Ето как изглежда панела. По принцип, за да работите на WordPress и за да можете да навигирате лесно вашия сайт, тук е необходимо да имате някои познания по HTML, но не е задължително, разбира се, тъй като самия WordPress е страшно интуитивен и много бързо можете да работите. Както виждате, като цъкнете в поленцето на записане, което е блог, ето тук виждате се нарича блог, и можете да направите параграф и да въведете съдържание. Както виждате, ето тук има ни бутони, които са за форматиране на текста. Т.е. може да го болднете, да добавите връзка към някой, към някой текст. Ето тук става. Тук може да добавите самия адрес на сайт,
или на връзка към сайт, която искате да добавите, може да зададете опция да се отвори в нов прозорец или да се отваря в същият, когато не го избирате. И така, започвате да работите и да пълните сайта със съдържание, страници. Това е един код, това е на една Google карта, която съм добавила тук, за да може добре да се визуализира адреса. Този код се взима от самия Google. И така, както виждате, ето тук може да добавяте различни видове блокове. Те са цялото съдържание всъщност на WordPress, на редактора, се базира на тези блокове. Може да добавяте текст, изображения, списъци, различни видове видеа, таблици и много други неща. Ето, галерия. Когато пишете определен текст, може част от съдържанието да ви е заглавия, подзаглавия и така нататък. Това е добре за SEO оптимизацията, да имате подзаглавия, параграфи, може да разделяте страницата, да добавяте изображения, таблици, собствен HTML, да форматирате и въобще да пишете кодове, строфи, цитати, въобще много, много, много функционалности, които задавате вашите страници. Ето тук това меню е интересно в дясно. Когато вече създадете тук съдържанието в това поле, тук в дясно в менюто вие можете да задавате самостоятелно краткото име на адреса. Т.е. това е адреса, който ще ви бъде ето тук в горната част, там където се изписва сайта. Това е добре да го правите ръчно за оптимизацията на сайта. Имате основна картинка за страницата. Имате опция да изберете шаблон. В случая тук е шаблон по подразбиране, но той може да бъде цял екран, страница с ляв сайдбар, страница без сайдбар, блок страница с дясен сайдбар, блок страница без сайдбар. И така, по дефолт е страница по подразбиране. Нека да се върнем отново в страниците. И така, имаме различни страници, които можем да създаваме. Публикациите, къде се създават, ето тук това бутонче, като натъкнете на него, имате, както виждате, ви пада в ляво едно меню, добавяне на нова публикация, добавяне на категория към публикация, защото когато създавате публикация, вие асоциирате с определена категория и може да добавяте етикети, и това са така наречените тагове или ключови думи, които има в съдържанието на вашата публикация. И какво имаме тук? Ето, например, една публикация, която е за Светото кръщение. Между другото, това е един сайт, който прави с голямо удоволствие. Той е на храм Свети Илия. Храмът в момента набира средства за обновяването, тъй като се руши, и може да прочетете в самия сайт, ето тук, храмсветиилия.com, точно какво имат нужда в храма. И така, както виждате, тук имаме едно заглавие. Виждате отгоре постоянната връзка. Кръщение. Ето тук виждате как се показва кръщение, което кратко има на адрес, зададен от тук. Категорията, която е посочена в менюто в дясно, е какво представляват. Така се казва категорията. Категориите се създават или в момента на създаване на публикация, може да добавяте ето тук от бутончето добавяне, или в момента на преди да създадете публикация, може, ако имате яснота какви категории ще създадете и точно как ще е структурата на вашия сайт, да ги създадете предварително, както и страниците. Но не е проблем да ги създавате. Ето тук, като се цъкне добавяне, виждате пада едно меню в дясно, име на новата категория. И трябва да посочиме дали това е родителска категория, което означава основна категория, или това е подкатегория, т.е. тя не е родителска, тя е подкатегория на основна категория. Ето както има библиотека, и в библиотека имаме история.
Както имаме за вярата основна категория и после имаме подкатегория жития и проповеди. И така, тук какво имаме в тази страничка? Имаме едно много хубаво съдържание за това какво е кръщенето, какво представлява тайнството кръщене. Имаме снимка, която е добавена и като цъкнем върху нея, ние можем да я редактираме. Можем да променяме вида на блок или стил, можем да реплейсваме, можем на тази снимка да добавим връзка, т.е. човек като цъкне на нея да отиде някъде в сайта или на друго място. Имаме още настройки, които може да разгледате. Общо взето, добавянето става като се цъкне, ето, например, тук, в празно поле някъде. Тук пишеме текст, защото такъв ни е блок. Блокът ни е параграф. Ето, виждате го. Но можем да добавяме снимки. Дадеме ето така надолу. Имаме вече нов блок. Ето тук се появява едно бутонче. Добави. Хоп. И избираме плюсчето и веднага ни спада един списък, в който ни пита какво искаме да добавиме. Таблица, галерия, параграф, снимка, изображението е снимка, както аз тук съм добавила една снимка, която предварително съм настроила с подходящи размери. Между другото, можете и във WordPress да редактирате размерите на снимките, но е добре да предварително да ги уеднаквите като размери, за да изглеждат добре с подходяща резолюция за уеб. Ако цъкнем тук добави изображение, то ни пита да го качим ли или да го вмъкнем от някой уеб адрес. Или ето тук качване. Това е качване. Може да качите от вашия компютър. Select Image. Може да изберете от медията, вашата медия в самия сайт, това, което вече сте качвали. Ето тук ви показва качени файлове. Тези, които има вече качени на сървъра на вашия сайт. Или може да качите и от тук. Избор на файлове, качване на файлове и качвате снимки. И така, това е за снимките в самите публикации. Сега няма да запомням това, което правих. Но ето тук в обновяване и преглеждане, тук можете да обновите. Това означава, че ще запомните новите неща, които сте правили в публикацията. Ако просто се върнете назад от този бутон или натиснете ето това нещо показване на публикациите, ще ви върне в менюто в административния панел. Тук имате един бутон с настройки. Може да разгледате какво се случва. Но за сега ние ще се върнем в показване на публикациите. Искате ли да напуснете сайта ни пита? Да, искаме да напуснем и излизаме. Но няма да се запомнят тези неща, които правих, защото не ни е това целта. И така, значи публикациите видяхте как се създават в менюто публикации и добавяне. Категориите, ето, ако трябва да ги създавате извън страничката за създаване на публикации, предварително можете тук да си направите категориите. Това е името, което ще се показва в сайта. Добавяте краткото име. Това кратко име означава именно този на латиница. Е хубаво да го изписвате. Примерно, ако тук пише картини, тук пишете картини на латиница и по същия така ще излиза горе в ето тук в полето, където се показва името на сайта. Като с наклонена черта името на категорията. Ако искате да е беска родителска категория, т.е. да е основна категория, това не го пипате, остава без. Ако искате да е подкатегория, просто трябва да изберете къде. И по този начин си създавате категориите. Етикетите, казахме, това са тагове, които може да добавяте в самата публикация или да създадете предварително. Аз обикновено ги добавям като си пиша дадена публикация. Общо взето, когато ето този сайт е сайт на православен храм, храм Свети Илия. Общо взето, думите, ключовите думите се повтарят в много случаи, когато пишете публикации, така че после автоматично в публикацията те ще ви се показват, ще го видите как. Ето тук в публикациите. Сега нямаме ключови думи. А може и да има някакъв. Не, няма, не съм създавала тук, като съм правила сайта.
Ето тук в етикети може да напишете етикет, примерно да се казва, само да си смена, да е на БДС, кръщане. И като натиснете Enter и то го добавя. Сега само да погледна дали правим още запис, защото натиснах Enter, така съм си настроила да работи моята програма за записане на това видео. Да, работи. Все още работи. Така че продължаваме. И така, нека да продължиме нататък. Ще излезнем от тук, както казахме. Сега вече имаме един таг, който се казва кръщене. Ключова думичка. Какво още имаме в менюто? Имаме галерии. Може да създавате различни галерии, които после да добавяте в страници, в страници, в публикации. Ето тук имаме на фон слайд. Да, това е един допълнителен плагин или модул, който съм инсталирала и който аз харесвам, защото е доста интуитивен и лесно се работи с него. И не товари много самата администрация на сайта. Сайта не се бави и така нататък. И тук в този плагин, както виждате, в тази галерия за създаване на галерии, тя не е по подразбиране към WordPress. Както казах, инсталирала съм я допълнително. Има и такава галерия, която е по дефолт, по подразбиране в WordPress, когато правите публикация, аз ви я показах, може да правите, да качвате картинка, снимка или да създадете галерия. Но тук съм инсталирала една, която ми харесва как изглежда, тъй като може да си нагласяте каква анимация да има между кадрите, брой кадри за запълване и така нататък. Общо взето много-много тук не ги променям настройките, понякога когато се налага само. Как да се прехвърлят кадрите, как да става с преливане, без преливане, отляво надясно, отдясно наляво, какви да са видовете на снимките, как да са подравнени, каква да има широчината, дали да се показва заглавието и описанието и така нататък. Ето тук са всички снимки в тази галерия. Като им задавам и заглавията на самите снимки, може да задава и описание, а самите снимки може и да се линкват. Тук може да добави видеокамер и кадър. И въобще много е приятно това, този плагин, този модул, който аз ползвам тук в този сайт. Тук съм инсталирала още един плагин или модул, който е Events. Той е за събития, когато се организират събития. Тук последствие. Сега в момента още няма нищо, но ще могат да се добавят събития. Външният вид, тук не ви съветвам да пипате в тази част на менюто. Тук са темите, настройките, джаджи. Сега ще поговоря накратко и за тях, но не пипайте темите. Не пипайте в настройките. Ето ги настройките да ви покажа. Не, ако можете да се ориентирате тук, окей, няма проблем да си правите тук настройките. Но аз така съветвам много-много да не се пипат неща, които вие, примерно, трудно бихте се ориентирали. Както ви казах, ето този храм се нуждае от спешен ремонт. Тук съм направила първата страница с каузата, която е, колко парички са събрани сега, колко трябва да се събрат в последствие. Кога са богослуженията, тук съм инсталирала и съм градила един код с едно интервю по нощен хоризонт.
И също така, тук е, ето това, тази галерийка съм е сложила тук отдолу, така да се сменя. И така, какво може да променяте тук? Както виждате, отвори се сайта. Защо? Защото в момента тук се появяват едни бутончета и вие можете да натиснете това бутонче и да редактирате менюто. Идентичността на сайта, това е заглавието на сайта, краткото описание. Цветовете в сайта, които може да променяте. Заглавното изображение, ако има такова, аз не съм слагала, тъй като тук нямаме лого. Ако имаме лого, ето, дори ни казват с каква, с какъв размер е добре да бъде изображението за нашия уебсайт. Ще го добавите, ето тук вместо Свети пророк Илия, ще има изображението. То може да е само то, може да е с текст тук, който е заглавието и така нататък. Изображението за фон, може да сложите някакъв фон като изображение. Не ви съветвам да го правите. Това е. Трябва да знаете подходящите резолюции и размери и въобще какви изображения да ползвате за тези цели. В менютата, ето ги менютата, които имаме, Homepage Services. Тук може също да създавате менюта, въпреки че аз обичам да си го правя в самия административен панел. Тук може да се добавят менюта, може да избирате дали да е основно меню, т.е. дали е, да е в футъра. Футъра, кое е футъра? Футъра е ето това поле тук, се нарича футър. В различни, най-долната част на сайта е футър. Това тук, което ви е основното поле, централното в средата е контент. И най-горе това ви е хедера. В хедера обикновено се слагат менюта, слагат се различни други неща и също така мета-тагове, които сега няма да ви покажа как се правят, защото вече това е малко по-надълбоко в администрацията и управлението на уебсайт и трябва да имате познания по HTML поне или PHP. Най-добре и по двете. И така, както виждате, сега ще се върна тук. И така можете да създавате и от тук менюта. Разгледайте. Джаджите, те са, както виждате, тук има footer widget, footer widget, footer widget, три джаджи. Те са за самото ви, за самия ви footer. Може да добавяте джаджи. Аз ще ви ги покажа джаджите в администрацията след малко. Настройки на начална страница. Винаги, когато създавате и когато се създава един уебсайт, трябва да се направи настройка какво да се показва на началната страница на вашия уебсайт. Едната страница, началната, я избирате ето така статична. И тук като се цъкне, падат всички страници, които сте създали. Вие трябва да изберете коя да ви е начална. И коя да ви е страницата за публикации. Страницата за публикации, началната страница трябва да са ви създадени. Т.е. да ги създадете преди да дойдете тук да цъкнете и да изберете коя да ви е начална, коя да ви е страница за публикации. Допълнителен CSS, това е по отношение на стиловете, т.е. външния вид на вашия сайт. Тук не пипайте. Аз тук съм добавила код, който съм сметнала, че по-добре така по този начин да изглежда сайта, предвид неговите цветове, размери на шрифт, на цветове, на заглавия, навигации и така нататък. Това са допълнителни неща, които ако ги няма, значи сайта ви е по подразбиране. Ако ги има, това са подобрения допълнителни, които вашият администратор или човека, който се занимава с сайта, ви е направил. И така, Related Post, тук няма нищо, което да ви покажа в момента. Затваряме тази визуализация за настройките и се връщаме отново в менюто. Както казах, ще ви покажа джаджите ето тук. Ето ги джаджите. Това са по принцип всеки сайт,
всяка инсталация на WordPress и в зависимост от каква тема е инсталирана на вашия сайт, има различен вид джаджи и различен вид добавени тук функционалности. Примерно тук имаме един сайдбар, който е за блога. И аз тук съм добавила една джаджа навигационно меню, което навигационно меню съм сложила и то ще се визуализира в блога на сайта. Но вие по принцип виждате тук колко много неща може да добавяте. Може да добавяте страници в това меню, може да добавяте други уиджети, може да добавяте видео, може да добавяте изображения, категории различни и така нататък. Може да го разгледате собствен HTML и така нататък. Джаджите са тук, те са като добавки. Казах ви за темите, зависимо с каква тема е инсталирана. Ето тук във външен вид, като цъкнете на теми и виждате какви теми има въобще във вашия сайт. Тук тази тема, която аз съм инсталирала, тя е закупена. Тоест, тя е купена и е платена. Обикновено темите за уебсайтовете са между 25 до 50-60 долара и се купуват от специални сайтове, които работят с програмисти, които ги разработват, създават и продават. Може да се ползва и съвсем обикновена, има много хубави безплатни теми, но в платените теми има много добавени функционалности. Примерно, както ви казах, ето сега ще дойда тук към сайта. Виждате ли, ако цъкнете с 10 бутон, отваряне на връзката в нов раздел, за да може да ви го покажа, да не си затварям тук нещата. Както виждате, тази тема има много хубав слайдър. Има ето тук тези неща, които може да са по различен начин, може да са с линкове, без линкове. После имаме ето тази после имаме ето това нещо. Виждате колко е анимирано, колко хубаво се показва и по принцип всеки сайт може да се доработва и да се настройва както искате според вашите нужди. Няма нещо, което да не може да се направи. Въпросът е, че или това става или с закупуване на плъгини. Плъгините и темите, също освен темите и плъгините може да са платени. Има много хубави плъгини за SEO оптимизацията. Той е безплатен, между другото, един плъгин, който аз ползвам за SEO оптимизация, много добър. Но има и платена версия с много функционалности вече. Има безплатни плъгини много хубави, има платени плъгини много хубави, както и теми безплатни, така и теми платени. И така, сега нека да се върнем на таблото. Всъщност да, аз току-що видяхте как може пак да се върнем тук в администрацията. Можеше и тук да си се върна, защото ви разказвах за темите. И така, темите се визуализират тук, тук им се правят настройките. Както виждате, тази тема в момента е The Church и тя е активна. Джаджите ви показах, менютата ви показах. Показах ли ви менютата? Ето ги менютата. Ето менютата, не съм ви ги показала. Значи ето тук може да си създавате менюта. Менютата имаме ето. Homepage Service, две менюта. Как ще ги кръстите, зависи от вас. Въпросът е, че страниците, които добавяте към определено меню, става като изберете тук, добавяне към менюто. Може да избирате публикации, пак да я добавите към менюто. Всичко зависи как вие ще си подредите къщичката, както казват хората. Менютата се създават от това място. Опциите за самата тема. Тук ви съветвам много да не пипате, защото да не стане някоя грешка. Тук обикновено има кодове. Добавят се такива неща, които малко трябва да имате познания по HTML и PHP, за да пишете код. Тук въобще не ви съветвам да пипате в редактор на темите, тъй като там вече,
Както виждате, това ми е самата тема с нейните файлове, които са по самата тема. Тук е всичко код. Всичко тук е код. Имате основен индекс файл и така нататък. Няма да навлизам в подробности. Разширенията, както ви казах, това са така наречените добавки или плагини. Един много хубав плагин, който аз обичам, е Contact Form 7. Това е, се създават контактни форми. И на различни. Jetpack също е добър. Там има. Той е плагин с много малки плагини вътре. Много плагинчета, много добавки модули, които са добри за функционалността на сайта. И така нататък. Ето този плагин, който ви казах, който ползвам и е безплатен за SEO оптимизация, който тук все още не съм активирала, но съм го инсталирала, защото ще се ползва. Галерията. Това е галерията, която е от Стефан Бонстра, за която ви показах преди малко, че ползвам и ми харесва. И е добра. И така, най-различни плагини има. Сега тези не съм ги апдейтнала, т.е. не съм ги обновила. Не е фатално. Аз ви съветвам да не бързате да обновявате плагини, ако решите вие да го правите. Защото понякога версията на WordPress не е съвместима с версията на плагина. Т.е. имаме нова версия на WordPress, която тук, ето тук не съм я обновила. Но ако обновя, може да се окаже, че плагина не е обновен. И ако вие го обновите, може да се счупи и да създаде проблеми в сайта. Така че винаги преди да обновявате WordPress или даден плагин, се съобразявайте с това. Ами общо взето, това е което е основно. Публикациите видяхме как се създават от публикации. Добавяне, ето тук, като цъкнете добавяне. И сега ще се отвори един прозорец и се започва. Добавяне на заглавие, започнете да пишете или изберете блог, като цъкнем на плюсчето, то ни пита какво искаме, заглавие, списък, галерия ли ще създаваме, текст, параграф, въобще какво ще правим, ето, как ще го форматираме, може да пишеме собствена HTML и така нататък, къде ще го слагаме, в коя категория, къде да бъде най-отгоре в блога или да не е най-отдолу, ето създаване на картинка за публикацията. Дали ще разрешиме коментари най-долу в менюто, виждате в дясно, или няма да разрешиме коментари към самата публикация, и дали разрешаваме да се траква, т.е. работите да го гледат, най-така грубо казвам. Така, това е за публикациите. Можем да добавяме, категории и можем да създаваме страници, които да ги слагаме в определени менюта, които менюта са във външният вид теми. В настройките имаме настройки, които са общи. Там, където ви показах как сменяме езика на сайта. Като роля по подразбиране на нови потребители, може да имате опция за регистриране на потребители. По дефолт е потребител, не го пипайте тук. Вие по принцип, значи в WordPress има различни роли на хората, които ползват конкретен сайт и които го администрират или пишат за него. Значи имам администратор, редактор, автор, сътрудник, потребител. Потребител е най-ниското ниво, т.е. този потребител може да се регистрира, да чете и така нататък. И вече различните роли може да ги прочетете в библиотеката на WordPress. Те са описани много добре. Ако напишете в Google библиотека WordPress, ще видите за какво ви говоря. Самия WordPress има много добра библиотека с много хубави обяснения, където аз съм се учила. На публикуване имаме настройки за публикуване. Казахме категория по подразбиране ни е блог.
Това не го казахме, казахме за страниците, но тук по подразбирания блок категорията може да е друга, може да решите нещо друго да е. И формат по подразбиране е стандартен. Четенето. Как вашите потребители, какво ще четат, какво ще виждат. Ето казахме статичната страница и избираме да началната страница и страницата с публикации. Колко най-много публикации да се показват, как да се показват. Пълен текст на публикация или резюме. Когато е резюме, имате една картинка с малка част от текста и в последствие може да кликнете на нея и да отидете на самия сайт, на самата публикация, а пълният текст на страницата ви се сипва цялото съдържание на публикацията. Аз обичам да е пълен текст, да е резюме, т.е. извинявайте, защото по този начин мога да скролна надолу и да видя какви публикации има, да си избера и така нататък. Може да разгледате тук постоянните връзки, файловете, това са ви файловете, които качвате там. Тук също не пипайте, въпреки че нали има това означава каква ще ви е структурата, настройките за структурата на постоянните връзки. Постоянните връзки, както ви казах, това е това тук, което се показва в след заглавието на сайта. И структурата, която аз обикновено ползвам е пост ID, т.е. показва ви се ID-то на самия пост и името на самия пост. Можете различна структура. Задава съм и префикс за категориите, защото не ми харесва как WordPress показва май категория или там как беше, нали? Аз съм задала Свети Илия за този сайт. И така, сигурност. Това е. Може да създадете и сега във връзка с защита на личните данни е хубаво да имате такава страница за поверителност, където да си опишете вашата политика за личните данни. Тоест, ако като собственик на уебсайт, може да се наложи да ви спазвате и трябва тук да опишете какви са вашите политики по отношение на личните данни. Общо взето това е. Много ще се радвам, ако съм била полезна, така накратко разказано. Можете да ме последвате. Това е моята страница, която съм създала с друг софтуер, OpenCard, за нещата, които правя на Куприна и не само. И дигитални продукти скоро ще започна да качвам. И тук може да видите услугите, които предлагам. Изработка на нов уебсайт, регистрация в суперхостинг или в друг доставчик, но аз препоръчвам суперхостинг, страници, категории, въобще всичко, което мога да направя за вас, мога да създам всякакъв вид сайт за вас, а също така предлагам поддръжка на уебсайт с различни пакети, за които може да ме питате и да говорим, много ще се радвам да бъда полезна, а също така мога да се погрижа за вашата визуално рекламните ви кампании. Мога да съм полезна и по отношение на създаване на най-различни рекламни материали. Какво отворих? Нещо цъкнах. Добре. Ами, общо взето това е, приятели. Последвайте ме в Instagram. Ето тук виждате моите... Опа, чакайте, че това е... Да. Моите адреси за Instagram, за Facebook, както телефона ми за контакт. Мога да съм ви полезна с много неща и ще се радвам да ви бъда полезна. Можете на посочения телефон да ме търсите, да ми пишете в моя уебсайт, който ви показах, forneumi.com. Има имейла ми и този телефон също така. Благодаря за вниманието!